съм Даниела. Аз съм Даниел. Двамата решихме да си направим едно пътешествие из България и да отидем до морето. Имаме свой личен автомобил, който е на гориво, но този път решихме да наемем електрически автомобил, защото Даниела е много запалена. И тръгнахме от София по магистрала Хемус за Варна. Този автомобил, с който ние пътувахме, може да измине около 400 км само с едно зареждане. И така ние стигнахме до Велико Търново, решихме да се поразходим малко там и... Какво да правим? Решихме да оставим колата да се зарежда на една зарядна станция. Да сме се разхождали някъде около час и когато се върнахме, колата беше напълно заредена. Дори разбрахме, че на тези автомобили са им достатъчни около 20 минути, за да заредят за 200 км шофиране. Батерията не е нужно да е догоре, просто си гледаш параметрите и сам си преценяваш кога да спреш. Плащането става доста лесно, има няколко начина. Единият начин е с RFID карта, а другия начин, който за мен е много удобен, с мобилно приложение. След това тръгнахме за Варна. Трябваше да се видим с един наш приятел, Младен. Да останем на гости да спим в тях. И се оказа, че той има зарядна станция в гаража си. Да, което беше прекрасно и отидохме да се разхождаме край морето, а колата се зареждаше в неговия гараж. На нощна тарифа. Да. На следващата сутрин дадохме газ към Бургас. Минахме през цялата Черноморска ивица, през Бяла, Обзор, Свети Влас, Несебър. И накрая стигнахме до Бургас. Спряхме на един голям супермаркет в Бургас. А се оказа, че там има и безплатна зарядна станция. Естествено, веднага без да се замисляме, оставихме колата, докато пазаруваме, заредихме я. Разходихме се и с морската градина край морето. И беше много хубаво, видяхме нощен Бургас. На следващия ден трябваше да тръгваме обратно за София. Но този път аз застанах зад волана и взех нещата в свои ръце. Понеже съм любител на бързите скорости, реших да пробвам възможностите на автомобила и останах доста очарован. След като видяхме, че зарядът на колата намалява и в мобилното приложение на нашия телефон... Да, има доста онлайн карти, които ни показват всички зарядни станции в България. И видяхме, че в Раковски има такава... зарядна станция. И то бърза. Аз за първи път заредих. От първия път. Няма как да объркаш. И така продължихме за София. Когато се прибрахме, решихме да направим едно сравнение. Оказа се, че сме изминали около 1200 км. Пътуването ни е излязло около 30 лева с зареждането на станциите и нощната тарифа при Младен. Да. Ако бяхме с нашият автомобил, който е на гориво, щеше да ни излезе доста по-солено. Около 250 лева. За мен най-важното е, че шофирахме екологично, без да замърсяваме въздуха и си изкарахме много добре. Пътуването беше наелектризиращо.